Доскоро децата тук са били на грижите на 18 акушерки, от които днес са останали 10. Всички работят на прага на силите си. Ние лекарите остаряваме, нашите акушерки също остаряват и това ще бъде голям проблем на малките болници. За съжаление, това е проблем и в големите болници, тъй като там също напускат много лекари. Милена Иванова е акушерка от 18 години. 12 от тях е посетила на неонатологията в това отделение. Тук при нас последните години се раждат повече недоносени деца. Има повече патология, работата стана много тежка. В същото време няма кадри. Обучението стана много скъпо, повече години няма добро заплащане и младите колежки заминават в чужбина. Тяхно право е да отидат в чужбина. Признава, че също е разглеждала за себе си дилемата – отсам или оттатък границите на родината. Направо да ви кажа, мислила съм, но пък имам деца в тинейджърска възраст, които не могат да... Това е нещото, дето ме спира. Ние сме тесни специалисти. Какво друго може да работим, освен медицина? Наскоро отделението получи като дарение нова апаратура. Хората тук приветстват придобивката, но чувствата им са смесени. Апарати може да има, но няма да има хора, т.е. апаратите ще бъдат мъртви без хората. В област Силистра новородените на година са около 1200, от които 15% са недоносени.